Здравейте, приятели, отново съм тук при вас със следващото видео. Този път ще изпълня едно кавърче, но след малко ще ви кажа за него. Работя се още по проекта за Лешояда. Инструментал е готов. Още няма да го качвам. Очаквам информация от организацията, която или ще ми прати кадри, или ще им дам просто песента, ще бъде използван. Инструментала ще бъде използван в клип, който ще бъде официално излъчен на 15 май, мисля, че беше. Което е и добре, и зле. Защото малко ще се забавя, но пък нищо. По-добре късно, отколкото никога. А сега ще ви спомня едно произведение на Исак Албениз. Нарича се Асториас. Класическо изпълнение. Китарата е класическа. Част от него ще ви спомня, защото произведението е твърде сложно на този етап за мен. Така че аз съм нов в класическите изпълнения. И ще ви свиря само част. Мисля, че ще ви хареса, така че вижте го. От мен хора, надявам се да ви е харесало изпълнението. Пак казвам, Астория се нарича президентова, автора е Исак Албениз. Ако ви е харесало, дайте един палец нагоре и може да се абонирате за мен, ако искате да последвате в моите следващи предстоящи видеоматериали. Малко се бавя с видеята напоследък, защото не ми е едно на главата, за да се неща занимавам. И все пак уча. Между другото има събитие на 29-ти утре. То се пада днес 28-ми, утре 29-ти в Ботевград. Има фестивал и евентуално ще бъда там, ако е хубаво времето, ако обстоятелствата са на моя страна. Ако някой от вас е оттам, може да дойде да си разменим по една приказка. Също така не забравяйте да ме последвате в останалите мои мрежи, които ще ги нареди някъде тук. И тук споделям доста интересни неща, снимки, видеа и т.н. Благодаря за отделеното време още веднъж, приятели, и ще се видим в следващото мое видео. Чао, чао до сега. Не съм снимал доста време. Окей. Изгледал съм извън форма. Добре, а ти си пъснеш музика, ще бъде добре. Стига, бе! Това беше ужасно! Това беше ужасно! Съм връщам. Чакай, дай да го запиша. Имам 1 гигабайт пространство на това. Дай това, дай това, дай това. Дай, дай. Ти го отсекам.